И какво става, хора? Аз съм Усе и вие с поредното видео в моя канал, където Колеоне късмета ще ни контролира в Fortnite с всякакви предизвикателства. Но първо искам да ви кажа да се абонирате за моя канал с грамата, за да мислите всеки ден, когато качвам такива тип видеа. И да щупите тежко лайк бутона, за да достигнем поне 50 лайка до 2025 година. И весела Коледа на всички. А сега, приятно гледане. И така, хора, ние вече сме при колелото на късмет. И сега, първото предизвикателство ще е... Давай. Само с помпа. Помпите. Без картечница и снайпер. Окей. Нека да действам с предизвикателство номер 1. Само с помпа. Айде. Така, хора, ние вече сме в Fortnite и там виждам един чест. Дано вътре да има някаква помпа. Не, картечница. Малко така материали, но тази картечница също. Добре, поне пък с импулски да действа. Просто няма нищо. Само импулски. Не, само с помпа пише. Ама няма нищо, айде. Ще изфърлим тази импулска. Добре. Сега ще видя някакъв друг чест или пък нещо друго. Как сега да го направя, бе, човек? Ще ми мисля да отида... Хора, нападнаха ме! Да, това е... Добре, ще му избягам. Айде бе, някаква помпа тук, няма ли? Айдела! Айдела! Сам да те намеря, човек. Къде си, бе? Той е някакъв... Ето го. Айдела! Ти някаква помпа, айде бе! Няма ли да умреш, бе? Човек. Майко, ще умра. Добре, това ми доби много. Трябва да му направя по-не пикекс. Аз съм дед. Аз съм дед. Как? Човек? Добре. Сега към второто предизвикателство. Нека да видим какво ще ни се падне. Без честове! Значи трябва да взимам от земята или пък от мой кил, когато убия някого, да му взема инвентар. Окей, това е предизвикателство. Значи ще го изпълним. Айде, гайс. Така, хора, ние вече сме в Fortnite и с второто предизвикателство без честове. Само да заради играта и без честове. Само от земята и наш кил. Окей. И така, мисля да... Не. Тук. Добре, сега без честове, дами и господа. Но много ще бъде трудно без тези че... И съм вече наслушат. Там има, може би, някакви работи без честър, разбира се. Окей. Какво е това? Добре, ще даме две гъбки и да си ям така. Хора, нямам никакви оръжия, а пък там има хора. Какво ще правя, бе, човек? Аз нямам никакви оръжия. Yes. Тук. Не. Никакъв шанс. Добре, тук има някой, само да го... Трябва да му направя поне пикекс и... не!
Дед. Вау! Чакай, бе. Царевица, бе. Добре, без често се справя много найс. Само да се махна тук, защото тук е зоната. Но няма никакви шилдове, само да си изхвърля тази картечница, само да... Тук намерих някаква штука. Без често е, бе, човек, Кой е това? Някакъв патрон тук. Да знам, бе, човек, Това е материалчето, само да се събера. Малко ще ми трябва да се закривам. Та има някакво сбиване. Аз имам, само ще си взема патроните. Само да си го преместя. Това. Така и... Тук някои се трепат. Както виждам, така. Те са май наблизо, бе, човек. Да. Ще взема това, че е по-яка. Окей. Айде, оди ми идея. Да, те са тук. Дед. Къде си, бе? Ей, бот. От това. Не ме убивай! Майкото ще да ме бие, бе, човек. Къде е, бе? Тук. Аз те виждам. Бе. Те видях. Ама не бягай, чакай. Само така ще те погаля. Айде мри, бе, дед. Аз трябва да се върна. Къде отивам аз, бе, човек? Трябва да се върна. Не да ме обратно. Тук пак се трепат, бе, човек. Бе, що така, бе? Мак само да си пред... Дед. Сега това с помпата. Чакай, няма да те убия, бе. Чакай, бе. Айде мри, бе, дед. Тук да съм някакво материалчета. Окей. Добре, тук на Марко ще видим. Там ако не може да го видите. Няма да му целеш, бе. Какво е това? Как му целиш? Искам само така да направя хедшот. Ой! Добре. Бум! Дед! Човек! Да, тук има някакви патрончета, Ще ги взема тук. Чакайте. Добре, ще вземете. Само да се взема това малко хилчета. Пак ще си го взема. Абе, тук няма ли нещо по-добро, бе, човек? Добре, ще взема тук някакви... Абе, как да е? Медкит. Абе, ти какво искаш, бе? Той има като Москин. Мисля, че... Абе, какво сте? Айде. Къс спреш на много отворен. Чакай да презаредя. Чакай! Не мога, не. Дед!
никакъв се прави тук да ме удари, бе. Добре. Там виждам, че има някаква билка, но ние сега ще я прекъснем. Айде, не, ти си с меч! Не! 7 кила общо и останахме на 25-то място. Еми към третото предизвикателство, гайс. Третото предизвикателство. Въртим. Като ще падне. Нон-стоп скачане. Значи трябва да скачаме, когато убием някой. Но малко ще е трудно, мисля, или не знам. Но сега ще разберем. Айде, бе. Ето там, нали. Ще се наложи. Значи предизвикателство беше нон-стоп клякане. Някой идва. Това не е добре. Изобщо. Абе, човек, тук що? Тук не е никакъв чест. Не, отдолу е. Хайде, бе, нон-стоп клякане. Ето го. Елате прекрасно. О, тук има двама, бе! Ще мина от тази страна. Окей. Пущи. Не това, бе. Вече не е това. Ще взема самето това. Добре, така ще си хилна. О! Кой е там? Hello? Не може да го оцеси това нещо, клекнем човек. Добре, знаете ли какво? Направо ще отида до него. Така продължавам да скачам. Ще взема една помпа. Окей. Не се скривай, аз нищо нямам да правя. Окей, дета. Не, чакай, бе, какво правиш ти, бе? Аз пък съм с нон-стоп клякане, бе, човек. Оце ли го 18. И така, хора, ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате за моят канал с камъките, за да мислите всеки ден, когато кажем такива тип видеа. И да щупите тежко лайк бутона, за да достигнем поне 50 лайка до 2025 години. И нямам нищо да кажа. А от мен, чао. Хайде.